Както се разбрахме, интро няма да има, защото не желая да правя, не желая да се занимавам с глупости. Така, първо искам да се оплача за човека, който измислил тези капачки. Тези капачки, които едвам затваряш бутилката и те вече са навсякъде и по всяко време. Значи, пожелавам му на този човек да не може никога да си затваря шишетата с тези измислени капачки. Пожелавам му никога не ги затвори и постоянно да ги бута и да разлива всичката течност, от която е вътре, в бутилката, която да не може да се затвори. Ясно ли? Глупак. Нали? И днеска сме се събрали за поредния ден на реагиране на разни песни. Да, реагирам и на стари песни, които съм открил сега, защото може би някой от вас ще му хареса песента, ще си я пусне в YouTube, ще си я свали, ще я пусне в Spotify, Motify, iCloud, Cloud, не знам си още какво. Ще му хареса, ще си я пусне и така, евентуално, ако е от качено от официален канал, официален ченел и така нататък, човека може да изкара някакви жълти стотинки, живи и здрави. Така, нека стига съм мрънкал, сега всеки път минута и половина мрънкам. И днескашната реакция ще бъде една тос... Не, няма как. MD Беда, или по мое време беше MC Беда, след това стана MD Беда. Той е български рапър, който първата му песен, която чух, беше просто прасе, така се каже песента. Имаше едно анимирано клипче, което беше забавно до момента, в който не пораснах и разбрах за какво става въпрос реално погледнато с цялото това клипче и какво се пее в песента. Но да, това беше единствената песен, която бех чул и не беше кой знае какво, защото явно той си бил и в разцвета на младите години, там 18, 19, 20, когато BG рапа беше бомба със закъснител. В смисъл, не знаеш какво очакваш. И беше най-бруталното нещо, което се изпълняваше. А не сегашните помяри, бате. Буквално помяри, взети от улицата, аутотун и пеем за, като във всяка една челгия, за пари, жени, курви и така нататък. Да, имам много какво да говоря. Може би да очаквате скоро някакви такива клипове. Защото, нали, трябва да има и някакво разнообразие, все пак и трябва да видя и какви гледания ще има. Пускаме! Очаквам нещо брутално да се случи. Да видим миналата агресия. Миналите години, защото аз знам, че той е много агресивен рапър. Най-вероятно ще има и копирайт. Дълго интро. 40 секунди и тим. Искаме в лабиринта на собственото си съзнание. Тичам без посока в търсене на покаяние. Минута на мълчание в ден на отчаяние. Как искам да намеря вече своето призвание. Писна ми да тичам без посока, да се губя като малко дете. И да се чудя, да се скубя в заблуда. Искам да живея по принуда, Боже, дай ми шанса да препъда. Искам като птица да се рея. Бате, като говорим за агресивност, това е агресивно и е много добро. Да, все едно ти се кара, разбираш ли, но това беше хубавата агресия на времето, когато BG рапа беше прецъфналата. Имаше всичко. Принуда, Боже, дай ми шанса да препъда. Искам като птица да се рея, на глас да пея и да се смея. Искам да лутея и да знам защо живея. Искам като слънце нечие сърце да сгрея. А пък за нея, Боже, как от нея. Искам да намеря смисъла, да продължа по пътя си напред, да тичам бъдещето, да градя, да правя хиляди неща от сърце и душа, без да съжалявам, щом направя някоя тъпня. Да, допускал съм и аз доста тъпи грешки, но знам, че тъпите младежки грешки са човешки. И колкото и да са тежки старите болешки, с времето подменят се като стари трешки.
Прав е. Между другото, текстовете, които бяха на времето в рапа, бяха изключително верни, защото се пеше за факания живот. И тогава, и преди, и преди, предито. А сега няма такива хора. Няма. В смисъл, може и да има, но те отдавна не че са умрели. В смисъл, не хората, ами самия хъс отдавна, отдавна го няма. Може би малко преди 2017 година. И там нещата останаха в един застой. Минало за минало, порето. Нали, не ме разбиете погрешно. Аз, нали, наистина слушам само единствено метал, но има и много хубави рапове, които до ден днешен слушам. Не съм, нали, от най-големия фен на рапа, но има. Има много хубави парчета, като това. То е отдавено, зад гърба оставено, отдавна е забравено, подправено, забързано, забавено, направено на филм. Филм непознат. Още от малко обичам да гледам филми. Гледал съм всякакви филми. Комедии, екшени, драми, психотрилъри, ужаси. Не знам, кеф се да гледам филми. Майко, съжалявам за всеки път, когато съм те наранявал. За всяка нощ, в която разпище съм ти давал. За всеки път, когато бил съм ган на долна твар. Ето, майко, ви сам, удрям се шамар. И нека... Бате... Нямате си на идея колко е вярно това нещо. За всеки. В смисъл, за всеки. Когато бил съм ган на долна твар. Ето, майко, ви сам, удрям се шамар. И нека ми се смеят, и нека да ме плюят. Но нека всички въздухари първо да ме чуят. За това, че бях фада, не съжалявам. Миналото днес ме кара да се извисявам. Кой бил там, бе, въздухари, гади, долни? И кой днес прави траковете болни? Кой е този, който здраво стъпил на земята? Чупи микрофоните и тресе тълпата. Никой вече няма такива хора. Просто няма. Не. Бате, та песен е много чувствителна. Си който здраво стъпил на земята, чупи микрофоните и тресе тълпата. Плясъка е в очите ми, ума е в главата ми, любовта в сърцето ми, а камъка в ръката ми. Каквото и да става, няма разбирам да се боря. И знам, някой ден ще пребъде моята воля. Заслепен от светлината, хванал Господ за ръката. Аз минавам през вратата, по средата на двата свята. Сатаната ме дърпа за краката, искаме в казана. Иска да изпържи моята душа необозана. Спасителя му казва да ме пуска и да бяга. За да не извади онази голямата тояга. И да започне да го полага, както той полагаше мен. За всяка една секунда, всяка минута, всеки ден. Но като бях пътник, пътуваш по пътищата неведоми, господи. Пътищата безводни, вече отъпкани, безплодни. Пътища любими, светли и незабравими. Прилежно сеяни с нещастия непоносими. Боже, господи, кажи ми, защо? Аз питам, защо? Дали компасът ще ни отведе в правилна посока, където ума дълбокия, душата е широка. И вятъра дали ще ни покаже радостта, отнемайки нахално всяка капчица тъга. Кога ще стигнем до там, където няма болка, няма страх, няма срам. Където всички заедно ще бъдем едно цяло и няма да воюваме за щяло и нещяло. Бате, смисъл точно, почти в правилния момент права рак на тази песен. По-точно почти на време, разбирате. Брутално е, смисъл, прав е за всичко, което е казал. Има много голяма лъжица и истина в това нещо, което се пее. Просто, да. Кога ще дойде този ден, този светъл ден, този ден, този светъл ден, този ден, този ден обикновен, когато света ще бъде променен. За съжаление, това няма да стане. Светът толкова се променя от лошо в лошо. Дали ми пасва настроението, дори не зная. Плото въображението съм, но ще призная, че колкото и да се лутам в търсене на рая, в очите на приятелите него ще позная. И щом позная, ако ще бъда винаги щастлив, живота вече няма да е скучен черен сив. И текстове ще пише само с позитив мотив. В ръката с молив ще се чувствам жив. Оп, тихо. Не знаете колко е прав. Не знаете просто колко е прав.
аз съм лично съм без коментар. Песента уникална, текста е брутален. Надявам се и аудиторията от хора и от фърита, която гледат, реално погледнато гледат тия клипове, може и да не е до край, но може и да не е с самото начало, да разбира за какво става въпрос. Просто колкото, все едно е предрекал бъдещето, само че наобратно. Това е. Аз наистина съм доволен, че направих рак на тая песен. Колкото и да е стара човек, но нали, пише 14 години, че е качена преди 14 години. И реално погледнато нещата за 14 години е особено прав. Да, света се изменя и става... В смисъл, както имаш един надпис в едно училище, докато се качваш по стълбите, всеки ден покриваме нови дъна. Така и днешно време. Уви, не знам това нещо как ще се промени. Дано се промени, защото иначе няма да има оцеляване. Това е. Смисъл, има неща, които не са за този клип, реално погледнато. Еми, мисля това да бъде всичко от мен за вас и от вас за мен тази вечер. Благодаря, че бехте тука. Ми надявам се да сте го изгледали до края. Ако не живи, здрави, прави и корави. Пазете се, защото е есен. Момента на вирусите, болестите и настинките и още каквото се сетите и каквото дават по новините. Пазете се, избягвайте много контакти за ваше здраве и нервното психическо състояние. И се надяваме, да шизофренията се обажда. Надявам се скоро да се видиме пак. И така е, пазете се. Ай, чао!